и идеја за прогрес. Прашањата ќе се реши. Република Македонија и Република Бугарија направија историски чекор напред. Заедно го поставивме минатото како тема на едината, со тоа отворивме пат за стабилност и развој за двете држави и за Балканскиот регион. Затворивме прашање со кое недвосмислено го трасиравме патот на пријателството, добрососедството и соработката меѓу нашите две земји. Овој договор е взаемен успех, но и взаемен придонес во политичка стабилизација и во државите и на регионот на кој што припаѓаме. Овој успех нека биде идеја, пример, модел за соработка за регионот и пошироко. Владата на Република Македонија се определи да води политики на решение, а не на проблеми. Во владата на Република Бугарија видовме конструктивен партнер со исти цели. Република Македонија и Република Бугарија со овој договор покажаа одговорност на своите граѓани. Ова наше пријателство и добрососедство е пример како долгогодишна кочница може да се претвори во мотор за соработка и во врзување на народите, за подобрување на животот на граѓаните и за развој на регионот. Договорот обезбедува отворени шанси за економски развој на Македонија и на Бугарија и меѓусебна соработка во сите други области, значајни за квалитетот на животот на граѓаните на нашите земји и во регионални рамки. Оваа соработка ќе помогне за напредување на патната и гасната инфраструктура меѓу двете држави, ќе зголеми размената на стоки, услуги и капитал и ќе обезбеди царински и гранични полеснувања за граѓаните. Вниманието на Европската унија и на НАТО е свртено кон определбата на државите од регионот да соработуваат. Затоа што прашањето на добрососедските односи е прашање на капацитетот на зрелост да се надминуваат предизвиците низ меѓусебно разбирање и почитување како првни демократски вредности. Затоа, овој договор помеѓу Република Македонија и Република Бугарија е значајна порака до Европската унија и НАТО, дека земјите од регионот имаат политички раководства кои градат мостови, поддржани од демократски определени граѓани. Балканот и Југоисточна Европа се однесуваат европски и ги заслужуваат европските, евроатлантските перспективи. Република Бугарија денеска е уште поголем пријател на Република Македонија и наш сојузник во евроатлантската перспектива. Мојот народ денеска има потполно право да биде среќен поради овој чекор кој го направија Република Македонија и Република Бугарија. Уважаеми министри, депутати, евродепутати, уважаеми медии, можеше ли да не подпишеме такъв договор? Можеше. Години наред не е подписан. Затова искам да поздравя и премиера Заев, външните министри и екипите им. Работиха няколко месеца изключително активно, за да имаме подписания договор с толкова хубавото име добросъседство. Двата меморандума са изключително важни и за вас, и за нас, защото транспортният коридор номер 8 е връзката, която присъединява целите Балкани. Този транспортен коридор дава излъз не само по оста север-юг и повтарянето на бивша Югославия, дава възможност за присъединяване на всяка една страна от Балканите да може да търгува, да прави бизнес, да има туризъм с всяка една от други. Това ще бъде изключително важно и за двете страни. България най-напред по коридор номер 8, защото и магистрала Тракия, а и Марица са готови, работят, ЖП линиите са ни готови. 250 милиона евро ще бъде проекта за ЖП линия между България и Скопие.
а това е немалко пари. Това са немалко пари. Една част вече ги има от Европейския съюз. И трябва така да направим сега веднага действията си, че едновременно да изградим ЖП линията и на териториите и на Република Македония и на Република България. Газовата връзка, след като миналата седмица Европейския газов хъб Балкан получи възможност от Европейската комисия да взима и включително руски газ, с интерконектора, който може би от Петрич, докъде ви е входната точка, защото ние имаме вече една горе, ще даде възможност на Македония да купува газ от Европейския газов хъб директно, а ние ще го транспортираме. Така че това може да го направим и без договор. Този договор има смисъл, защото показва на Европейския съюз, че в размирните Балкани, които само преди 20 години бяха толкова кръвопролитни, такива нещастия на десетки хиляди хора се случиха. И вие ще видите и сега реакцията в Европейския съюз след този договор. Тя ще бъде положителна, защото не знам дали е за първи път, но между две държави, без модератори, без посредници, без някой да ни напътства, сме стигнали до извода, че мира, дружбата и добросъседството е по-важно от всичко останало. Дали сме си сметка, че това ще остави младите хора на Балканите, това ще вдигне конкурентоспособността, това ще ни направи силни, независими и значими. Не случайно хората са казали, гледайки назад, ще се спънеш, ще паднеш. Затова ние решихме да гледаме напред и аз съм убеден, че след 10 години резултатите от днешната среща ще бъдат видни и за двете държави. Чест е за нас, че сме тук сред вас и ние държиме на думата си. Разбрахме се, че след София ще подпишеме и утре на този ден на Илинденско-Преображенското въстание ще бъдем заедно. Защото термина заедничка история е термин, който обединява и дава перспективи, а не разделя. Още веднъж благодаря. Иляна Бановска, Радио К2 и Канал 3. Честито, господа министър-председатели Борисов и Заев. Въпросът ми е кратък, а отговорът ви трябва да е силен. Кои са важните послания, които от Балканите отправяте към Европа, Турция, Русия, Съединените американски щати с вашето разбирателство? Благодаря ви. И затова съм убеден дека нашите народи, граѓаните бидат среќни
2014 година започва Берлинския процес за Западните Балкани. Реално сега финишира преди 2 седмици в Триест, където беше и премиера Зоран Заев, канцлера на Германия, президента на Франция, премиера на Италия. И се взеха и подписаха споразумения, които много ясно казват какви са перспективите за Балканите като цяло. Аз съм радостен, че след посещението на господин Заев в София и съвместното ни искане от комисията за включването на коридор номер 8, ЖП и магистрална линия, съответно между България и Република Македония, влезе в Берлинския процес. И то, когато беше на самия финал. Предполагам, че днес Европейската комисия ще има прессъобщение по темата, дали подкрепи или не подобни действия. Но аз съм убеден, че с отличните връзки, приятелство, което имаме с Сърбия в лицето на президента Саша Вучич, с Гърция в лицето на премиера Ципрас. И тук изрично казвам, ние не работиме и този договор не е насочен срещу никой от нашите съседи. Той е насочен само като перспектива на двете държави. Така че, освен посланията за мир, дружба, просперитет, добър инвестиционен бизнес климат, усвояване на европейски предсъединителни фондове по инфраструктурата и както концерти правят нашите групи в момента и в България и в Република Македония, младите ни хора да се радват, да пътуват, да са щастливи, да имат перспектива да стоят на Балканите. Това е нашето послание. Второто прашање Жана Божиновска, МКДМК. Господин Борисов, въпрос за вас. На цялото събитие, вие казахте и вие, и премиера Зарев, положителни оценки, но в Македония има много хора, много политически партии и граждани, които са против договора. Между тях е и партията, с която сте партньори в ЕПП. Защо критикува договора? Какво мислите вие? Дали губим нещо, че не сме искрени или че има някаква наша щета? Още една положителна страна на днешната среща и подписване на договора. С колегата Зоран Заев сме от две различни европейски политически семейства. Той е от ПЕС, аз съм от ТНП. Вашата опозиция в лицето на колегата Груевски е от моята Европейска народна партия. Ние с него работихме много по подписването на този договор. И бяхме пред подписване. Една събота мисля, че бях тук. Аз бих задал контравъпрос, разсъждавайки. Какво постигнахме до сега, като нямаше договор? Република Македония е член на НАТО, има перспектива за Европейския съюз. Аз бих казал не. Обратно, давайки тон за политическа стабилност, за политическа зрялост, за спазване на всички европейски принципи за демокрация, свобода на словото и така нататък. Това дава перспектива. И затова съм окуражен от това, което и от двустранните срещи в Триест, които направи колегата Заев, и с канцлера Меркел, и с президента Макрон, и всички, които бяхме там. Критичари винаги ще има. Критики имаше и в България. Много от моите опоненти казват защо е нужно. Някой като иска да отива в НАТО и Европейския съюз, можем да бъдем по-твърди, когато и от нашия глас зависи. Това приятелско ли е? Това добросъседско ли е? Това перспектива носи ли? Според мен не. Така че
Демокрацията е това. Ще има критики за този договор. Но той е гаранция и двата меморандума, дай Боже да се случат. Ще видите каква ще е разликата. Защото като дойде петък, половин България се изнася. Едни посока Гърция, други посока Сърбия, трети Турция. Хората искат или морето, или планините. Съвременният човек иска да пътува, иска да учи, иска да види с очите си и историята, и археологията. Съвременното поколение е достатъчно интелигентно и умно, като обиколи Балканите, да си даде сметка къде, какво и как в исторически план се е случвало. И още повече се заобича Балканите. Аз имам среща до вечер и с следоват, мисля, че с Груевски, с който сме заедно в Европейската народна партия, седиме заедно там в Брюксел. И истински съм щастлив и той да подкрепя това, което е за европейска перспектива. Както виждаш, дори с нас е колегата Каракачанов, който е председател на ВМРО в България. Но всички ние сме си дали сметка, че с днешния договор, с двата меморандума, имаме по-добра перспектива. Кое е лошо? Не е насочено срещу никой. То е само за добро. И аз се извинявам на гражданите на Скопие, нали, за мерките за сигурност, но просто така са предвидени. И ние, като дойде колегата Заев в София, бяхме затворили мотористи, кортежи. Това са официалните делегации. Един път става на няколко години, така че... за повече бизнес, повече млади бизнесмени, за
ние. На след това ще представя нашето всекидневие. И аз знам, дека мојот другарин колега Бойко Борисов се со искрена намера да помогне на Република Македонија во процесот на евроатлантски интеграции, заради тоа што реков и за нас нема алтернатива освен да обстрани и надале. И знам дека се работи што Бугарија ќе биде председател со Европската унија и председава од 1 јануари, секако со една од мерите да токму ваквите пораки бидат вградени во програмата на брзата прегласувањето со Бугарија. И затоа сум радосен и треба да биде радосен и овој народ и Република Македонија. Заради тоа што ова е наистина историски чин за кој што се 30 години. В две посоки. Берлинския процес за възстановяване, укрепване, присъединяване на Балканите и втория е българското председателство, което след това е Австрия и Румъния, което дава възможност за Черноморската и Дунавска стратегия да се постави на видимо място. И не случайно пак се връщам с срещата в Триест. На вниманието на Европейския съюз стоят Балканите вече. И в следващите по 6 месеца, както ги изредих, имаме редкия шанс Черноморския регион, Дунавската стратегия, Берлинския процес, разширяването на Балканите в рамките на 2 години да стои на вниманието на целия съюз. Така че не бих се връщал за компромиси, защото договор нямаше да се подпише, ако не беше и коража на колегата Заев. За нас този договор е пожелателен, важен, даваш тон пред Европа за това, че можем да бъдем действително добросъседи. А колегите пък трябва много усилено и бързо да върват по пътя на Европейския съюз и НАТО. Аз мога да кажа за България. Всичко хубаво се е случило, когато сме били в Европейския съюз. Тогава станаха инфраструктурните проекти, пречиствателните станции, конкурентоспособността. Аз съм живял и до 90-та година в соцлагера. И знам как изглеждаше България тогава, как изглежда сега. Ако не беше европейската солидарност, що тогава не сме имали метро? Нима не е била голяма София и не е имало нужда. Що не сме имали магистрали до морето? Що не сме имали пречиствателни станции в екологията? Защото е скъпо, но изключително важно. Само мога да пожелая на Република Македония и на гражданите бързо да влезат в голямото европейско семейство. За нас друга алтернатива, за България не виждам. Бил съм в соцлагера, по-хубаво от Европейския съюз няма. Това мога да го твърда със сигурност. А и гледай младите хора на къде отиват. Ако бягат на изток, значи ще обърнем и ние на изток. Щом отиват на запад, това е местото. Благодаря. Последното прашање, Слободан Кајов. Господине Борисов, зашто морате баш националниот ред да го сварате заедно со Македонија? Ние не сме иста држава. Защото празниците са общи. Що да не ги празнуваме? Да се сбиеме тогава, ако искате. Да покажем, че сме на Балканите в това отношение години наред. Прави ли това нещо? Много пъти сме се сбили. И всички сме велики. Велика България, Велика Албания, Велика Сърбия, Велика Македония. Всички сме велики. И от войните я докарахме Балканите да са най-бедното и най-изостаналото място на Европа. Ако искате да се върнем назад. Ние с колегата искаме да вървиме и да достигнем равнищата на Германия, Австрия, Франция, Холандия. Там искаме да отидем. И това е празник, който и ние обичаме. Извинявайте, че го празнуваме. Ви благодарам на вниманието.